На спортни съоръжения у нас. Как се подготвят в София състезателите по скокове във вода, но без вода, вижте в следващия репортаж. Казусът за трениращите скокове във вода в София съществува от 28 години, когато затваря единственият закрит басейн с кула в столицата. От тогава насам децата, практикуващи този спорт, който съчетава различни акробатични елементи във въздуха и водата, тренират 9 месеца в зала на закрито и едва 3 на басейн Диана, докато конкурентите им по света целогодишно практикуват в басейн с кула. Басейн Червено знаме не работи от 1997 година. Говоря за закрития басейн. Открития работеше до 2013-2014, ако не се лъжа. Последно беше стопанисван от Българската федерация по модерен петобой. Това е една разруха. За мен лично в България инфраструктурата в спорта е на такова ниво, може би на каквото и държавата. Въпреки липсата на условия за качествена подготовка, българските деца все пак успяват да изгреят на международната сцена. През миналата година Ива Ереминова спечели бронзов медал на Европейското първенство за девойки. Отличието е първо за българските скокове във вода от шампионати на Стария континент в тази възрастова група. За в бъдеще се надявам да имаме още постижения не само в възрастова група юноши и девойки, но и при мъжете и жените, тъй като там вече е много по-сложно, но пък не е невъзможно.